Здравейте! Аз съм Марио, а вие гледате 6-ти епизод от новата поредица на Lidl в YouTube «Предизвикателства за герои». В нея ви показваме част от тайните зад успеха на българските волейболни национали. Затова не пропускайте нито един епизод, абонирайте се за канала на Lidl и не забравяйте да натиснете камбанката. В днешният епизод нашият герой е Ива Дудова, състезател в националния отбор по волейбол до 16 години. Ива, здравей! Здравей! Ива Дудова е състезател в националния отбор по волейбол до 16 години. Тя е най-младата състезателка в Шампионската лига, където има 5 изиграни матча с тима си Марица. Харесва и начинът, по който треньорите мотивират спортистите. И това, че волейболът е отборна игра. Когато изпаднеш в трудни моменти, има кой да ти помогне и да те покрие, казва Ива. В предният епизод Алекс Николов ми приготви един страхотен бургер. Ако не сте гледали това видео, може да намерите линк към него долу в описанието или да го видите тук горе. Ти ще трябва да използваш няколко задължителни продукта, които са специално селектирани за теб в нашия Hero Box. Твоите са хляб, авокадо, яйца, шунка и маслиново масло. Въпросът, който имаме, ще се справиш ли? Разбира се. Ива, какво ще ни приготвиш днес? Ще приготвя два вида сандвича. Супер. Към основните ти продукти имаш и допълнителни. Кои ще са те? Чири домати, краставица, магданоз, сирен ементал и зелена салата. Добре. Понеже виждам, че си много активен с ръцете, ще ти покажа едно упражнение за загрявка. Супер. Имам нужда. Хващаш си лакте, ето така. Хващам лакте. Има ли значение посоката? Не. И така. Придърпаш така и буташ. Да усетиш разтягане в рамото. Усетих разтягане в рамото. Така. Айде сега и с другата. И с другата? Да. Приятно е. Ще започнем с един много лесен сандвич с шунка и сирен ементал. Да видим. Как мога да ти асистирам през това време? Ами с зелената салата. Добре. Искаш да те питам, ти дойде сега от турнир. Ще ни разкажеш ли малко повече? Ами мина много добре. С моя отбор се справихме страхотно. Преди малко играхме финал на държавното първенство, на което станахме първи. Както се очакваше, много ми харесва. Ива, много ми е любопитно. Кой те откри за волейбола? Как започна това пътешествие за теб? Ами всъщност волейболът откри мен, защото докато бях в училище на двора, моята първа треньорка Цеца Тенева минаваше да търси, нали, така по-височки деца и откри мен и моята приятелка, след което ние отидохме на тренировка, много ни хареса и така започна моята кариера, да кажем. Ива, кой ти е най-големият успех до момента? Ами най-големият успех е това, че с националния отбор станахме трети в Европа, на което европейско първенство аз взех награда, за което много се радвам. Каква награда взе? За най-добър нападател. Ива, към какво се стремиш? Коя е голямата ти цел в момента? Ами да се развивам все по-добре и по-добре и един ден да играя на световно ниво. Имаш ли някой във волейбол, който ти е идол? Ебрака Ракурт. Супер. Какво ти харесва в нея? Ами харесва ми стила на играта и това колко се забавлява на игрището. Тя в кой отбор играе, на каква позиция? Ами играе в националния отбор на Турция на поста диагонал. Един малко по-тривиален въпрос, но ни е много любопитно. След 10 години къде се виждаш? Какво искаш да си постигнал? Ами мечтая си един ден да играем с моя отбор олимпийски игри. Еми Ива, хайде да почнем да правим втория сандвич. С какво ще бъде той? С авокадо и с яйце. Супер. Как мога да ти цитирам? Да обръжиш яйцето. Любимото ми. Да започваме, значи.
Ива, съвършен втори сандвич. Първият е супер, вторият е супер, аз съм много впечатлен. Впечатлен съм и защото си ученичка все още. Кой ти е любимия предмет? Ами много обичам музиката, защото обичам да пея и да танцувам. Ива, какво обичаш да правиш в свободното си време с твоите приятелки? Ами обикновено обичаме да се разхождаме в центъра на Пловдив, да ходим на кино и на кафе. Как се възстановяваш обичайно след турнири, след тежки матчове? Ами по принцип обичам да спя и да излизам навън, но в момента ще ходя на море в Бургас. Какъв съвет би дала към своите връстници, за да си избъднат и те мечтите? Бих посъветвала моите връстници да продължават да следват мечтите си и да не се отказват от тях. Ами Ива, супер, изглеждат време и да ги опитам. Какво ще кажеш? Време. Айде, я да видим сега. Този ми харесва. Значи, освен в залата, да бива и в кухнята. Супер! Гледахте последният епизод от видеопоредицата Предизвикателства за герои. Показахме ви някои от тайните на успеха на българските волейболни звезди. Надяваме се съветите на нашите герои да ви донесат успех, а и не забравяйте да опитате техните рецепти, защото уверявам ви, те са геройски вкусни. Ако сте пропуснали предишните ни епизоди, намерете ги в канала на Lidl. Чао!